Здравейте хора! Може би помните миналият ми епизод на Арел Крафт. Да! Но иначе ще правя още един епизод, защото като някъде исках, ама иначе намерих, че миналия път вместо да таковам съм направил тъпото нещо на April Fool's Edition. Тоест, абсолютно всичко е било пълна шега. И понеже вече е истинско, сигурно ще умра 300 пъти. Имаме ли Джей? О, имаме Джей. О, ей. Тук съм и естествено, че света ще му остави в вода отново. Кажи ми, че поне има земя. Моля те. Точно на това място! Так му се появих. О, балон! Чакай, няма да трябва да се убивам отново. Това е леко смисъл. Странно ми е как се движат. О, ето го балон. Ще сигурно умрем от студ, ама много не ми пука. О, ето къде да отида. Той мога ли да го взема? Айде. Да вземем дърво. Окей, отказвам, се отнема как 300 часа. Колко и да е. Човек, аз мога да плувам. Не знам дали ми е нещо с контролите или нещо такова. Окей, вече просто ще го кътна. Тест. Ти нямаш... Окей. Крафтинг рум? What? Книга? Я видим тук горе кой има. Какви честове. Ой, спикър. То вече нали няма... Нали вече... загубена кауза. Колко и да е. Дърво, храна, това е важно. Това нямам идея какво е, запазвам го, предполагам, че е важно. Още копия. Маха... What? Какво? What? За малко си... Всяко пак. Мога... Това не прави демидж. Окей. О май гад. Кога? Книги? Не знам дали са рядки за този мод, но иначе... Печки, тъпо... Да, забравих да видя най-горният рандом, просто телепортация, предполагам. Добре, че го проверих. Болт. Чакай. План. Как крафтваш? Сега, въпрос? Откъде трябва да взема това? 2 злато, 3 пръчки. А пръчките как са пръчки? Как трябва да взема пръчки, уе? Демя! Това да не е просто като текстурнат трайтър, който се изстрелва за милисекунди. Сигурно. Окей, телепортация! Остров.
Бях направо видял като кълбо, направо изглеждаш. Сега, откъде е това? Няма ли нямат никакви неща, които сега ще искат да ме изядат на момент, който скача? Сигурно това ще стане и ко. Пясък. О. Майче бяха тия неща. Не са добри, не са добри, не са добри, не са добри. Не знам дали вече искам да слизам. Нали, ако щупа един блок няма да ме изяде. Еми ще видим. О, не. Не е добро. Не е добро. Не ми харесват. Мисля, че са добри. Миналия път, като ти бях ги срещнал, даже да е Април Фул. Не ми харесват звуците. Омага, махай се са! Какво си ти, тъпо? Чудо! Мой да спаеш да крещиш като маленка. Страх го от вода. Да. Окей, сериозно ли? Отново? По водата? Сериозно ли? Так. Чакай, това гора ли? Това гора ли? Какво? Окей, близко съм. То не е да видим кой има на този кораб. Или какво е това? Водопад. Това е яко. Айде, плувайме. Милиардна телепортация! Тук сме. Окей, да. Няма да слизам долу. Аз ще умра. Сериозно? Не мога да щупа стеме? Махай се, зомбер! Зомбътър! Окей. Не мога, не, ще имаш хедшот, но си съм мъртва. Това беше... Тук... Тия са добри. Тъкмо за мен това е... Кой си ги е за... Това е вода. Чай да видим... Кой беше Акс? Това звучи яко. Окей. Юварапто? What?
так. Окей. Плинт. Поръчка. Както и да взема това. И вид пайжина. Което не знам откъде наистина да взема. Ой, измръзвам. Окей, ми ходим насам. Камък. Не благодаря. Не искам. Благодаря, но не. Чай, тук едва виждам опции, видео настройки. Мале колко пропуснах, значи. Това пилиджа ли беше? Ой! И щеп ще се разправям явно. Ой, не. О, тя изглеждат сладки, я да ги видим. О, не, забавих за крипърито. Не, остави ме. Не ми харесва да си тук. Динозавърски неща, пазете ме. Добър отговор, господине. Всичките тия животни си изглеждат същите до сега. Откъде? Не. Фокус! Окей, не си мислех, че ще видя това днес. Ой, откъде? Удари. Уау? Това орел? Това грифин? Ой! Вентураптор. Хора, беше тая част. Съжалявам, че е кратко, ама